Българската църква Свети Стефан в Истанбул отслужиха света литургия за Рождество Христово. Това е първата такава служба след началото на COVID-пандемията. Над 2 милиона 455 хиляди лева събра инициативата Българската коледа. 345 хиляди дарителски съобщения са изпратени в подкрепата на болните деца. Заловиха шофьора, който се вряза с колата си в магазин в Пловдив и избяга. При катастрофата е засегнат битовия газопровод в града, но няма изтичане на газ. Доброволци почистват плажа Аркути, но част от отпадъците ще бъдат рециклирани. Херцогинята на Кембридж се включи в благотворителен концерт. Кейт Мидълтън акомпанира на Том Уокър. Здравейте с обедните новини по света и у нас на втория ден на Коледа. Тази сутрин Българската църква Свети Стефан в Истанбул отслужиха света литургия за Рождество Христово. Това е първата такава служба след началото на COVID-пандемията. Отслужена беше от старозагорския митрополит Киприан и представител на Вселенския патриарх. Литургията за пореден път стана повод общността на цариградските българи да се събере на празника. Иво Никодимов е там. Здравей, Иво! Много българи ли дойдоха на службата? Добър ден. Да, точно така, както отбеляза ти, наистина много българи дойдоха на службата. Видяхме как хора, които не са имали възможност заради забързаното ежедневие да се видят през годината, всъщност си направиха среща тук и си размениха мили коледни подаръци. Заедно с старозагорския митрополит Киприан служи и митрополит Емануил от Вселенската патриаршия. Той служи вместо Вселенския патриарх Вартоломей, който, както знаете, е болен от COVID. Как българи оценяват всичко това, което се случва. Нека да видим. Това е единствената възможност, според мен, да се виждат хората и да се обменят информация. Също така, може би да споделят това, което ги свързва българщината, защото все пак се намираме в друга страна. На Коледа винаги правиме тържество в Българската екзархия с децата от българската колония. Преподавам фолклор на децата, уча ги на български народни танци, четем български народни приказки, песнички, учиме около 60 деца тази година. Увеличават се. Желаещи има много, но просто нашите помещения са ограничени. От българската общност тук в Истанбул, така наречените цариградски българи, казват, че са изключително удовлетворени за това, че през последните години работят много добре с генералното консулство в Истанбул, че то изключително много подпомага общността ни тук и са си взаимополезни. Сега тук съм с генералния консул господин Вълчев. Добър ден и честит празник. Всъщност, по какъв начин българските дипломатически мисии трябва да работят с диаспорите ни на такива места като Истанбул, за да може тези хора да бъдат приобщавани и да говорят за България като за своята родина, живеейки някъде другаде по света? Би трябвало, а и то така се случва, българската държава да подпомага по всички възможни начини българските ни общности, в това число и, разбира се, знаковата българска общност на цариградските българи в Истанбул. Както чухте и в поздравителния адрес на президента господин Румен Радев, българската държава е подкрепила и ще продължава да подкрепя цариградските българи. А това се случва по всички възможни начини, като започнем от заедно провеждане, подпомагане организацията на събития, на празника като днешния. Също така ние винаги сме откликвали на техни молби за съдействие по линия на консулска линия. Консулска линия. Гражданството и много важно е също българското неделно училище за децата на общността в българската екзархия, което генералното консулство също подпомага. Днес обаче така стана повод, че службата беше на гръцки език, голяма част от службата беше на гръцки език. Стана повод и вие да изразите едно недоволство, защото като консул в Одрин доста настоявах
избрахте да се служи на църковославянски. И мисля, че и доста постигнахме. Явно вече е момента и тук да бъде постигнато по същия начин. Сега, разбира се, аз изразявам мнението си на гражданин, на християнин и на вярващ, както и всички българи, бихме искали на българските празници, в българската църква, в служението да чуваме повече български език. Но това е въпрос, разбира се, и на църковна дипломация между двете църкви. Българската православна църква и Вселенската патриаршия. Това е, както видяхте, всъщност единственото, което беше така като някакво недоволство. Може да се каже, че заради участието на митрополита Мануил се служи голяма част от службата на гръцки, а не на църковно-славянски език. Иво Никодимов от Желязната църква в Истанбул. Над 2 милиона и 455 хиляди лева събра 19-то издание на кампанията Българската Коледа в подкрепа на децата, които се нуждаят от спешна помощ и интензивно лечение. Кампанията е под патронажа на президента Румен Радев и съпругата му Десислава Радева. Снощи се състоя благотворителен спектакъл в Народния театър Иван Вазов. От началото на кампанията, обявена от президента в края на ноември, до сега са изпратени над 345 хиляди дарителски смс-а на номер 1117 и на 0900-11-17. Благодарение на активната подкрепа от дарители и партньори, инициативата подпомага всяка година средно 500 деца и осигурява високотехнологична медицинска апаратура за 28 лечебни заведения от цялата страна. Тази вечер може да гледате повторението на концерта от 20.30 часа по БНТ 4. Полицията в Пловдив задържа шофьора, който снощи причини тежка катастрофа с материални щети и избяга. Образувано е досъдебно производство, а причините за инцидента се изясняват. С повече подробности сега включваме Димитър Димитров. Здравейте, намираме се в непосредствена близост до булевард Александър Стамбулийски. Точно от тук снощи преминава и автомобил с висока скорост. Водачът му губи управление и последователно се удря най-напред в метална ограда, след това в бетонна ограда и табло и в табло на газоразпределителната мрежа тук в квартала. Охранителни камери са заснели инцидента. На записите се вижда как шофьорът излиза от смачканата кола и с помощта на жена от друг автомобил напуска местопроизшествието. Тази сутрин този шофьор е установен и е задържан. За сега знаем, че той е на 23 години и е имал изключителен късмет да остане жив и здрав в този ужасяващ инцидент. Чуйте какво казаха тази сутрин от сектор пътна полиция и от фирмата, която понесе щети от инцидента. През нощта лицето се е укривало, не е било установено, но тази сутрин е установено и е задържано в арестното помещение на Първо районно управление и започват работа с него за установяване причините и условия, довели до катастрофата. Въпреки тежкия удар, както виждате, няма данни лицето да е пострадало. Едно коледно чудо за него и за семейството му. Цял късмет има това момче, че е останал жив. Просто на камерите, после като гледах какъв е удар, страшен. С много голяма скорост, е тук някъде приблизително на около 20 метра изгубил управление на колата. Не е ударял челно, иначе аз на камерите като гледам какъв пушек и искри са от самия удар, ако беше скъсал тръбите директно да се удари от тях, щеше да се запали. От фирмата обясниха още, че ще търсят обезщетение чрез застраховката гражданска отговорност на шофьора. По случай образувано и досъдебно производство. Очакваме в днешния ден да научим и повече подробности. Димитър Димитров следи инцидента с шофьора, който избяга от местопрестъплението, след като се вряза в магазин в Пловдив. На втория ден на Коледа жителите на блока Влагоевград, който беше обхванат от голям пожар по-рано този месец, се събраха за да започнат почистването на апартаментите и на входа на блока. Днес на мястото на трагедията дойде и свещеник, който прочете молитва за здраве. Освен семействата, в почистването се очаква да се включат и доброволци. Сега включваме Владислава Миланова. Здравей! Започна ли почистването и събраха ли се вече доброволци? Тичаме бързо, как?
Здравейте, намираме се пред блок 18 в квартал Струмско, където беше и големият пожар. Както знаете, 24 семейства тук вече посрещнаха първия ден от Коледа извън семействата си, при техни близки или в хотелски стаи. Днес, на втория ден от Коледа, те са решили с общи усилия да започнат почистване на апартаментите и на входа си. Тук беше и отец Петър, който преди минути отслужи молитва за здраве на хората от блока, а в почистването се очаква да се включат и доброволци. Но нека видим какво казаха хората и част от доброволците. Това не може да се каже, че е празник. Ти не може да празнуваш, като знаеш какво ти е вкъщи. Имаме за месеци работа. То всичко е, трябва да падне, да се изчисти, че не може да се почнат на каквито и да е строителни работи вътре. Обрушваме мазилките, които са пострадали, тъй като те падат постоянно, ние трябва да ги свалим. И почваме да чистим, защото общината каза, че ще изпрати биострой. Те изпразниха апартамента на загиналия, де-факто горели апартамент и това беше. Не мога да накараме никой да дойде на празника да чисти за нас, но ако някой има желание, ще бъде добре дошъл. Моя приятелка живее тук и всъщност разбрах от нея колко е тежко положението на хората, които всъщност не могат да живеят в момента, цели 24 семейства. И затова съм тук да им помогнем колкото можем. Надяваме се, че с общи усилия хората ще успеят да върнат предишния вид на своя вход и апартаментите си, а пък и да могат да се върнат към нормалния си начин на живот. Владислава Миланова за започналата акция за почистване на блока, който беше опожарен преди време в Благоевград. И към COVID-ситуацията в страната. 743 са новите случаи на заразени с коронавирус. Броят на правени тестове е 12113. 52-ма са изгубили битката с болестта, 50 от тях не са били вакцинирани. 122-ма са новопостъпилите в болница, броят на хоспитализираните надхвърля 4000, като 451 от тях са настанени в интензивни отделения. Омикрон продължава да променя плановете за празнични пътувания. За днес са отменени 1500 полета по цял свят. От 24 декември до днес те вече са над 5900, като се очаква по летищата да има проблеми и утре. Новият щам става доминантен във все повече европейски държави. Очаква се да бъдат въведени нови, по-строги мерки в опит да се ограничи разпространението на заразата. Най-засегнати са летищата в Съединените щати и Китай. Основната причина за отмяна на полети е липсата на персонал, който е болен или под карантина. Авиокомпаниите приканват всички, които имат резервации, да следят сайтовете на летищата и на авиопревозвачите. Натоварено е движението край централната ЖП гара в Вашингтон, а въпреки че мнозина са се вслушали в призива на властите и няма да пътуват по празниците. Не се чувствам сигурен и няма да пътувам. Реших да не се прибирам у дома. Опитвам се да си седя вкъщи, да си почивам. И мисля, че това трябва да направят всички. Отвъд океана, след Португалия, омикрон вече е доминантен и в Белгия. Според местни медии се очаква до края на годината той да обхване над 90% от новите инфекции в страната. Все още не е ясно дали ще бъдат въведени нови COVID-мерки. Във Франция броят на заразените надмина 100 000 за ден. Утре се очаква френският президент Еммануел Макрон и министри да обсъдят нови мерки срещу разпространението на заразата. Здравните власти вече препоръчаха на пълнолетни граждани да се имунизират с подсилваща доза 3 месеца след първоначалната вакцинация. Връщаме се у нас. 37 години от възродителния процес. На възпоменателната церемония в село Могилене, лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ заяви, че 31 години след демократичните промени в България, отново се налага да се борим за човешките си права. От паметника Тюркян Чешма, символ на потъпканите човешки права, като чест, достоинство и начин на живот, Карадайъ каза, че ще сезира съда в Страсбург за груба полицейщина. През декември 1984 година Могилене дава три жертви, сред които и 17-месечната Тюркян. На събитието днес присъстваха депутати, дипломати и почти цялото ръководство на ДПС. Ние докарахме свободата и демокрацията в България. И 31 години след това, докъде стигнахме? Политически ръководители на полицията да заставят днешната полиция да върши работата на онази комунистическа милиция от преди 37 години. Някой днес с действия
действията ни върна 37 години назад. Върнахме си спомените. На 12 януари ще се проведе заседание на съвета НАТО-Русия. Инициативата е на генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг. А основната тема ще бъде ситуацията в Украина. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова каза, че Москва е получила предложение от Брюксел за заседанието и потвърди готовността на Русия за директен диалог с НАТО по проекта за споразумение за руски гаранции за сигурност. Междувременно от Руското министерство на отбраната съобщиха, че над 10 000 руски войници са се завърнали в базите си след едномесечни учения близо до Украина. Струпването на повече от 100 000 руски войници в граничния район стана причина за напрежение между Москва и Запада и твърдения, че се готви руска офанзива в Украина. Става дума за учения, военните са на наша територия и не се заплаха за никого, беше официалната позиция на Русия. Носителят на Нобелова награда за мир и един от най-емблематичните борци срещу апартейда в Република Южна Африка, Дезмонд Туту, почина на 90 годишна възраст. Тъжната вест беше съобщена от президента Сирил Рамапоса. Смъртта на архиепископ Туту бележи поредната страница от сбогуването на нашата нация с поколение изключителни южноафриканци, каза още Рамапоса. Дезмонд Туту беше сред най-емблематичните и познати фигури, както в родината си, така и в чужбина. През последните месеци архиепископът е имал здравословни проблеми, отбелязва Франс Прес. Скоро не е имал публични прояви, но винаги е бил дружелюбен с обективите на репортери и оператори. $3,780,000,000. Толкова за потребителите на социалните платформи през 2021, по данни на германска социологическа компания. Това е с 5% повече в сравнение с миналата година. Хората, които използват Facebook, Twitter, WhatsApp и Instagram, стават все повече, а те от своя страна се опитват да направят социалните медии едно по-сигурно и по-добро място. Какво се случва, когато комуникационен гигант се срине при това за часове, а след това си смени името и пенсионират ли се основателите на социалните мрежи? Отговорите в следващите минути. Facebook, Instagram, WhatsApp и Messenger се връщат онлайн. Съжалявам за прекъсването днес. Знам колко много разчитате на нашите услуги, за да бъдете в контакт с хората, за които ви е грижа. Така Марк Зукърбърг се извини за 6-часовото прекъсване на Facebook и приложенията му заради технически проблем. Това пък беше официалният твит в началото на срива. Здравейте буквално на всички! Фейсбук апокалипсисът струва на Марк Зукърбърг около 6 милиарда долара. Самия той се оказа в окото на перфектната буря. Няколко дни по-рано бившата служителка на Фейсбук Франсис Хауган обвини социалната мрежа в насаждане на разделение и подкопаване на демокрацията. Обяви я и за вредна за децата. Те избират печалбата пред безопасността, заяви още Хауган. Вярвам, че когато някой знае, че съществува вреда, че причинява вреда, той е длъжен да реагира. Зукърбърг отвърна в писмо до служителите на Фейсбук, че е представена фалшива картина на компанията. А дни след срива на социалната мрежа, Фейсбук стана Мета. От сега нататък ще бъде първо Мета Вселена, а не първо Фейсбук. Това означава, че с течение на времето няма да е необходимо да използвате Фейсбук, за да имате достъп до нашите услуги. Целта е да се покаже, че социалната мрежа, която през последните години носи повече негативи, е само част от портфолиото на IT-гиганта, който притежава приложения като WhatsApp и Instagram. Мнозина заподозряха пиарско решение за подобряване имиджа на компанията. Аз обичам Twitter. Написа съоснователят на Twitter Джак Дорси ден преди да подаде оставка като изпълнителен директор на компанията. През последните години и Twitter се сблъска с редица проблеми. Колебания да цензурира потребители и особено противоречиви обществени личности. Недостатъчна борба с дезинформацията и езика на омразата. От години се настоява за регулации по отношение на съдържанието на социалните медии и вероятно моментът наближава все повече. А сривът показа на мнозина колко пристрастени са към онлайн живота си и че понякога няма нищо по-хубаво от това да поговориш с някого по телефона или на живо.
Необичайно лично и откровено беше тази годишното коледно послание на британската кралица Елизабет II. По традиция, то отразява и включва събития от отиващата си година. Сега обаче нейно величество обърна специално внимание на загубата на съпруга си, принц Филип, с когото бяха заедно 73 години. На бюрото, на което седеше, имаше тяхна обща снимка, а Елизабет беше с брошката от фотографията. Тя е направена през 2007, когато Елизабет и Филип празнуват диамантената си сватба. В посланието си кралицата засегна съвсем кратко темата COVID и говори повече за следващата година, когато ще се честват 70 години от възкачването и на трона. Въпреки че е време на щастие и радост за мнозина, Коледа може да бъде тежко време за онези, които са изгубили любими хора. Специално тази година ги разбирам много добре. В месеците след смъртта на моя любим Филип черпих голяма утеха от топлината, обичта и почитта към живота и работата му, която идваше от цялата страна, британската общност и света. Живота, финалните, както и първите срещи са неизбежни. И колкото и да липсва на мен и семейството, аз знам, че той би искал да се радваме на Коледа. А херцогинята на Кембридж, Катрин, впечатли с изпълнението си на пиано. Тя акомпанира на музиканта Том Уокър по време на благотворителна инициатива. Записът е направен в началото на декември. По думите на музиканта, предложението за общата изява било на Кейт, която е репетирала няколко дни вкъщи и се справила отлично по време на записа, заедно с струнен квартет и бек-вокали. Коледна екоакция по Южното Черноморие. Доброволци почистват плажа в Аркутино, а инициативата е под надслов Чиста Коледа. Какви отпадъци се събраха, сега ще разберем от Давид Сукнаров. Здравейте, въпреки че участниците в екоакцията дойдоха с намерението, че плажът ще бъде чист, виждате за отрицателно време какво голямо количество отпадъци са успели да съберат тук, а продължават да идват и още толкова. Боклуците са най-различни от пластмасови чиники и чашки до ето такива строителни материали, а също така и различни стъклени украшения. Участниците в екоакцията са облечени като Дядо Коледа с коледни шапки, за да има все пак и настроение на днешният празник. А повече за акцията вижте. Това са... Някои са си изоставили плажните чадъри, което се раз... Гледайте как се разлага и всичко отива в природата. Мръсно ли ти се струва морето и плажа? Обикновено морето не е мръсно, но когато някой, който иска да замърси природата, хвърли, да. Това е един символичен коледен подарък за Черноморие, защото и то ни е ценно. По Коледа обръщаме внимание на най-близките си. За нас морето е ценност и ни дава страшно много. Идеята е след почистването, част от отпадъка, който би могъл да се използва като пластмасов отпадък, да отиде за преработване, рециклиране в работилница в София. Акцията ще продължи до 4 януари, като организаторите предизвикват и хора на други плажове да направят същото и да се тагнат в социалните мрежи с хаштаг Чиста Коледа. Това бяха новините до този час на втория ден на Коледа. Весели празници!